мненията, становища, излезат с техни решения, явно ще има и някакви последици от това. Сезирали сме останали комисии. Сега не ме питайте за личното мое мнение дали да или не. Аз съм представител на дисциплинарната комисия, значи какво сме обсъждали, това е говоря това, което сме решили от нашата гледна точка и това, което са ни правомощите в конкретни случаи. По отношение казахте, имало зрители на пистата и така нататък. Гледахме и погледнете и вие при началото на срещата, доколкото се вижда, значи има зрители, които са зад някакъв парапет, който огражда пътя, който води към клетката и пистата. И след гола тези хора, които седат на този парапет, се седат там. Значи продават се билети за място, което не е в клетката. Което не е оказано от, както е с правилника на Футболния съюз и въобще за провеждане на мероприятията. Значи вижте, аз ви казах, има неща, които сме забелязали. Аз съм съгласен, че не могат да... Просто вие го казахте. Това са, доколкото питахме изрично, тази клетка, така наречена, не ми е приятен термина, тази клетка е за 1500 души. Да са продадени 698 билета. Вие си направете въпрос, изводите и въпросите. Кой, къде е и защо е там или не е там. Това вече не е въпрос. Тъй, че тези изявления, как е препълнено, има толкова много хора и така нататък, явно някак си... Не опира до вас. Благодаря. Казахте, че имало представители на юридическия отдел, на правния отдел на ЦСК, какви и то ги представите пред вас и за какво пледирате също пред предизвикателната комисия? Значи те изтъкнаха своите виждания по въпроса какво се е случило, кой има вина и кой няма вина. По отношение на дисциплинарните наказания, за които ние имаме задачата да налагаме или да не налагаме такива, бяха достатъчно коректни да ни изтъкнат становище, да ни изтъкват доводи дали трябва да наказваме някой или не. Просто изтъкнаха тяхната гледна точка на това, което се е случило. Толкова. Проблеми да не изпълнят? Те няма проблеми. Мисля, че може да ги питате и тях самите. Какво? Че не са техни привърженици, че не спадат към отбора, че е лоша охрана, че отбора не трябва да носи отговорност за публиката си и така нататък. В този смисъл бяха, нали сега? Не мога да изчерпя всичко, което се казва, но в този смисъл. Но това са все въпроси и ние, между другото, и председателя правилно ги им така каза, че това, което изтъкват като доводи пред нас, не е за нашата комисия, реално погледнато. По отношение на това дали има и какви трябва да бъдат наказанията, оставиха на наша преценка, без да изтъкват каквито да било доводи в тази насока, което беше много коректно от тяхна страна. Има ли представител от отбора за домакин? Не сме канили никой на това заседание. Те бяха тук, помолиха комисията първо да поискаха да присъстват на заседанието или втория вариант, алтернативен, ако не присъстват, поне да могат да изложат техни доводи. Комисията гласува дали да бъдат допуснати до заседанието да присъстват. Беше им отказана тази възможност. Допуснахме ги само да ги изслушаме, да видим какво могат да кажат. Аз ви казах, изтъкнаха доводи, които не касаят конкретно налагането на нашите наказания. Имало ли е натиск преди заседанието на комисията от някого, независимо дали става въпрос за някого от двата отбора, които си играеха двубоя, или третата страна? Натиск към кого? Към комисията за вземане на решение в една и друга посока. Никой от комисията не е казал, че някой го е натискал или го е мотивирал да взема някакво решение. Никога не сме го правили. Мисля, че нашата комисия е една от най-откритите и мисля, че е една от най-принципните в Футболния съюз. Мисля, че сме го доказали с решението. Казах ви, не се съобразяваме кой е отбора, нито какъв следващия противник.
който ще играе. Има дисциплинарен правилник. Тук дисциплинарният правилник и имах възможността и на комисията да го кажа. Не гледа кой е виновен. Казано е навлизане на публика на терена. Ама защо, как, какво? Това не го обсъждаме. Има ли? Има. Оттам насетне налагаме съответното наказание. Преценили сме, че така е трябва. Преценили сме, че трябва да наложим конкретни наказания на двата отбора. Считам, че колективното решение на дисциплинарната комисия е правилно. Господин Кучев, въпросът ми според вас има ли нужда от поправка на въпросния член, който се казва, че всяка една публика едва ли не има право на една грешка в сезона и да направи една провизия? Може ли това да бъде променено и понеже не става въпросът е, че на ЦСКА се случва за трети път в рамките на 4 години. Въпросът не е това дали публиката на ЦСКА или някой друг. Не трябва ли да има някаква промяна и да се оценяват на ситуациите и наказанията на база на това, което се случва, не на това дали е един път, два пъти или 5 пъти на това, което е направено на публика? Има. Ние сме в момента върват точно такива промени в дисциплинарния правилник. Дали сме нашите предложения, които поддържаме. Конкретния случай, който каза с разглеждане, също възникна така още на едно место, където би могло да се пипне нещо. Вижте, в цял свят е така, когато публиката има действия, които касаят пряко това, което се случва на терена, когато публиката навлиза на терена, виждате, че наказанията са не само за зрителите, и за самите отбори. Не приемаме, че виждате ли отбора е само тези 22, които по принцип, отборите са 11 души и там резерви и така нататък. Говорим, че в нашето първенство участват футболни клубове с целия си антураж, в който в конкретната среща се представляват от представители на отбор. Тъй, че не може да отделяме едното от другото. Отделно от това нещата са от тази гледна точка винаги се взема и в европейските, виждате, гледате мачове, присъствате на тях, че не може едното да е отделено от другото. Публика от футболен клуб, привърженици, виждате какво се случва. В Англия играят без мрежи на 2 метра от тях. Значи нещата са генерални. Какво следва за отбора на ЦСКА? Колко подобни инциденти се повтори за отбора? Ами ако се повтори, има си възможности. Следващата точка от правилника, мисля, че беше лишават се за всяко следващо нарушение, но това е за друго, нагорното. Няма някакво при всяко следващо нарушение. В случая, ако погледаме чисто дисциплинарния правилник, ще трябва да налагаме пак 3 срещи лишаване от домакинство с 15 000 лева глоба, но тъй като ще е повторен, имаме възможност по член 6 да утежним това наказание и вече може да следим и на други текстове от дисциплинарния правилник, а те са доста. Като възможност. При всички положения наказание ще бъде по-тежко. Не може, когато имаме повторност, наказанието да е едно и също. Винаги, както и ако има някакви смягчаващи вината обстоятелства, също ги вземем предвид. Значи при рецидив няма как да бъде едно и също. Но все пак, съобразявате, че дисциплинарният правилник е сборник от някакви актове, документи, на които не може да уреждат всичко. Той не е нормално. Те уреждат конкретни принципи, които това е предназначението на комисията, тези принципи да може да ги прилага към конкретни случаи и по тази причина да търсим за всяко едно провинение конкретно наказание. Казахте, че са много точките. Коя е най-лошия вариант? Сега хипотетични, кой какво би могло да се случи, да не се случи. Като дойде, ще му мислиме да не се случва, да го мислим. Защото тук говорихме с колегите, които са доста години в футбола, състезатели, и някои от тях и треньори, и после и деятели в футбола.
Няма спомен за такова масово нахлуване на терена. Можеше да се случи нещо страшно на този терен. Факт е, добре, че не се случи. Но това, че